Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа какво има в тази кутия и всъщност какви неща използвам за всички аксесуари за коса. Така. Ето тази голяма кутия си закупих от един магазин, наречен Евроланд, от Бяла Слатина и честно казвам много ми хареса и струва само 3 лева и 30 стотинки, да не повярвате. Имаше една, която е много по-голяма и струва 5,50, която беше така някъде и беше черна на бели точки. Както виждате, ето тук се виждат разни неща. Започваме с първото нещо и това е четка. Така набързо ще ви прехвърля всички неща, защото и без това са малко, така че няма нужда да провлачам видеото. Тази четка е за ресане и правене на обем. Така, тук е пресата ми за правене на вафлички и така нататък, също и тази. Тази е на Елеком, а тази е на Синди. Имам и една маша на Бензер, която в момента не е тук, ми е ето там в ето тази лилава чантичка, защото наскоро я ползвах и бях я турил в тази чантичка и тръгнах на някъде. Така, тук има ластички силиконови. Това е маска за коса, за боядисна коса от боите ми, тази маска я взимам всеки път, когато ходя да скъпа и все тук си седи. Така, тези сламки са на тези фиби. Аз трябва да ги сложа. Имам 4 жълти ролки и 10 лилави. Едните са тези, другите са тези. Сложил съм ги така, за да не събират толкова много место. Една гъба за код, която аз съм си направила, едни фиби, още едни фиби, приставките, тези на вафлички, ластики, фиби и общо взето това е. Има 2 ножици и да. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, натиснете thumbs up, абонирайте се за канала ми и напишете отдолу в коментарите дали искате да видите някакво по-така особено видео. Защото аз мисля да записвам рум тур. Всъщност ще бъде хаус тур. Обиколка и с моята къща. Няма да бъде със стаята, защото в моята стая няма толкова неща, колкото има с цялата къща мой. Общо взето козметика и така нататък, лакове и да. Thumbs up и се абонирайте и коментирайте отдолу. Чао! Целувки!